Какво да гледа? Вие се лигайте! Това не е сериозно. Дайте напред! Браво, Ванка! Браво, Ванка! Дайте! Добре, Викторе, нищо, извини се и връща назад. Браво! Малко. И Александър ми дойде да такова. Една. Ей, там натъчи само една от Тео, за тебе човека! Викторе, за тебе човека! Тео, ляво! Пис! Смело! Браво! Селя, отбори бях за теб. Ти днес си я сложиш. Как я стане? Кой ще поема? Браво, Тео, напред! Обърни я! Нищо! Дрибъл, дигай главата! Браво! Браво, пас! Дай сега да си я вземеш! Браво! Удар! Браво на всички! Лъжи го! Тео, по-назад! Гледайте. Който иска да се тръгва от Никола ще остане, казах. Значи, Лъчо, Алекс и Наско ще почива. Сайте, тук няма да играте в втора мача. Вие ще тръгва. Пас! Седнево. Брайан! Браво! Виктор е към топ! Виктор имаш! Виктор влезна вътре! Браво! Браво, Брайан! Браво, дай! Браво! Готви по-назад, Тео, по-назад! Ти не ги гониш. Ето му пред тебе! Удари, идвай! Дай малко агресия. Да отнемеш топката. Викторе, връщай! Браво, Брайан! Позиция долу! Добре! Удар! Браво! Викторе, с пас! Нямаш право да тръгваш с дрибъл! Пас! Това ти е най-слабия матч от всички. Браво! Добре, нищо, браво! И искам това да е синя. Виктор, Иване, Ивечко, бързо! Назад, дай назад! Браво, Тео! Две грешки. Бочев, близо до него! Браво! Викторе, няма как да минеш през него! Върнах ти гола. Браво, Брайан! Върнах ти гола. Един гол го върнах. Топката долу, не бързай! Пусия долу! Гол и да ги бил. Браво! Дай да си я вземеш! Браво, Ванка! Искам да си я подадете. Да си я подадете. Аз запалям всякъде. Аз запалям моя. Няма как да се стигава един от случаите. Ти си, Тео! Браво, Вик! Брайан! Когато някой се дигава, няма да се Добре, Ванка, нищо. Връщай, Бочев за тебе. Тео назад! Тео назад! Тео назад! Назад! Гледай си го, Тео с него. Бочев с него. Браво! Дай Тео смело! Играй! Ставай! Няма как да бе фал! Добре, нищо. Давай си ме топката! Защото имахте ситуации и изтървате. И после отзад правите грешки.
Иванка залага център, изчакваш сигнал. Страни, Виктор отвори. Браво, Тео. Пак вече. Виктор влезна вътре. Браво, Ванка. Браво, Тео. Дълго топка, дясно и двамата лъчи юката или лъчи нали юката или Симо или лъчката без значение, те ще подкрепят там. Тие сходи в него за него възможно. Той ще задържи, той умее да Удар! Браво, Марцинка, браво! Почек назад, човек. Тео до тебе, Тео. Браво, Вълчев на гърба. Браво, Вълчев. Смело, браво! Играй! Браво, Тео! Браво, Тео! Браво! Тео, тръгни, Вълчев полза. Браво, Ванка, ставай. Браво, Тео. Смело тръгвай. Смело. Браво. Браво, дай га. Браво. Бързи, Вълчев е отпад. Тео, задния. Викторе, солото така. Аз ти винаги ми се папа сега там. Айде до хората. Тео! Браво! Виктор, Тео на стена. Вълчев! Човек! Иване с него, не го оставай! Тео на стена! Изчакай, Брайан, изчакай! Иване, Виктор е нападател! Дясно, друга страна. Виктор е към топката. Ето го! Дай смело, да си я вземеш. Браво! Дай, няма да излезе, бе! Браво! Не, така завъртеш на добрия. Именно не искам вчера не е така там не оттам оттага и така ще Браво, че! Браво, че! Браво, Брайан! Ставия на Вълчев. Трябва да се спаси. Вижте, обърни се. Браво! Браво! Ами, да, и толкова.
Браво, Тео! Извини се! Ела, Тео! Ела! Ночев централен защитник! Тео, ела! Браво! Браво, Брайан! Добре! Викторе, само се опитай да я запазиш и игра да играеш напред! Дай, Вълчев! Вълч, глей! Глей, какво не е сперта? Браво! Връщай, Силяне! Браво, Вълчев! Браво на всички! Викторе, ела съм излезъл! Кавказ! Дай, Вълче! Браво! Браво, Светли! Браво, Светли! Браво! Дай, Светли! Браво! Дели, извини се и се връща. Елате малко, елате. Светли зад тебе, човека. Виктор е на стена, Стилян е на стена. Бране, нареди ги. Ама застани на гредата, как си ги редиш така? Добре. Нищо, давай. Брайан, стената е там. И трябва да си в този ъгъл, където влезе топ. Чакай сигнал. Добре, браво. Дай, Светли, да се вземеш.
Само Ван, Бил. Не направя, Гонче, що направя? Смело, смело, смело. Стиляне! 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 Браво, Гонче! Дай се, Денис. Обърни. Браво! Стиляне! Стиляне! Ела тука! Стиляне, остави топката, ела тука! Играеш в дясно, спуски дясно. Давай, играй. За спас! Давай, давай, там! И там! Бий го! Браво! За супер, Вълчев! Браво! Леко, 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 леко! Браво! Браво! Давай! Браво! Абе, Деви, дай ти си! Браво! Само че! Перфекта! Тръгвай, тръгвай. Върни се, бе. Ела тука. Не разбрали, че трябва да подадеш. Не може да тръгваме с дрибъл. Не можем да тръгваме с дрибъл. Пас. Върни му. Браво, напред. Браво, пас. Браво. Калено е. Калено е. Калено е, удари се в... Ajde, reći mi da kada je ta druga, izgledamo u centru. Тръгвай, Стиляне. Връщай. Връщай назад, връщай назад. Остави топката и се махай. Браво, Вълчев! Смело! Смело! Браво, Вълчев! Погледайте малко. Айде, Вълчев, ведно вратата. Ведно отпред между вратата и играча. Ведно между вратата и играча. Браво, тръгай! Браво! Давай, Стивине, браво! Дай се ти! Браво! Стиляне, връщай назад! Стиляне! Bravo, още сега!
ляво. Бойчев. Браво. Тео, по-назад. Още. Трябва да се спаси. Не може да се спаси. Пас. Тръгва. Пас. Сега си я вземеш. Браво. Айде пак. Ама веднага подава. Пак ела. Добре, не бързай. Браво. Браво, голямо спазене от Антон. Удар! Браво! Викторе, със светли назад на ъгъла наказателно. Стой, Вълчев, стой, Вълчев. Давай я! Браво, Вълчев! Няма да е побързо! Тео тръгвай, друго пас. Пас. Браво! Браво, корнер, пустай назад. Тео на ние поведе. Тео. Продължи го! Браво на всички! Тео назад човека, Тео! Вълчев, отивай ляво! Вълчев, той на левия нападател! Десте! Чули? Тео, с него! Толца! Викторе, стигай! Вълчев, другия! Викторе, дай топка! Така, вие почивате, като кажа някой влиза. Чухте ли? Как е разстата? 4 на 2 за вас. Ето, това кой отбор на тия? Пас! Ето го! Браво! Браво! Успел, да си я дебеш! Браво! Добре, ние сме връща назад! Тео, човека, Тео! Вълчев право! Тео между вратата игра. Викторе, ти си! Свети напред! До хората, Викторе! Вълчев до човека! Тео, с него! Дай! Браво! Пас! Браво! Браво, ставай! Викторе! Бързо! Пас! Хайде бе, дай моя бе, първия път бе! Тръгвай, Симо.
С удар! Снимай, Симон, снимай бързо! Браво, Никола вътре Савей! в вратата. Към Никола, към Никола. Румене вътре отиде. Идете! Ники там! Румене има човек! Румене има човек! Никола защита! Дай Руба! Дай Руба! Давай, Ники! Дай, Симон, удар! Айде, Симон, давай, Симон! Гониш! Никола гони! Виктор бие! Браво, Топката Тео! гледаш, браво, топката! Свети! Гониш! Ела, Браво, Симон! дясно, Излизай! Тео! Никола гони! Минаваш направо! Браво, Румене! Дай! Никола гони! Ти си, Колев! Браво, Колев! Браво! Отстъпи, Ники! Румене, човек имаш! Румене! Браво! Румене! Ей! Я смахвай ръцете долу! Точи вляво ми каза! Ляво, дясно! Отивай, Свети! Дай! Симон! Давай, Симон, давай! Не, моето! Играй! Приберете! Давай, бориш се! Никола гонеш, Румене, стига се държа! Искам да птичите малко! Гони ме! Айде, Симон! Удар! Айде, бе, човек! Никола гони веднага, първи! Румене! Колев човека! Никола човека, ти си Рума! Дай, Рума! Удар! Пръвай, Симон! Вики! Пръвай, Симон, скорост! Вики! Въди остра! Браво! Видал! Айде, Руба! Румене! Играй! Птичка, мачка, без пирачка, оле! Звездичка, мачка, без пирачка, оле! Звездичка, мачка, без пирачка, оле! Звездичка, мачка, без пирачка, оле! Гледайте след малко и трябва да пуши. Лойчо, Мимир, Наско. Бочев! Идвай по-бързо! Виждай си мен отзад! Бочев с него! Стой! А ние моля стрелям. Свети пред вратаря! Значи аз се стрелям. Гони! Ако караме не се грижа. Браво! Браво на всички! Ставайте! Викторе, ти си Тео с човека! Тео стои с човека! Идвай бързо!
Втора грешка! Мате, стопивай, Мате! Пазим гърба, бе! Пазим гърба, бе! Учи имаш човек! Алекс, отлети, веднага тръгвай скоро!